Здравейте! Представям ви 9-волтовата литиево-ионна акумулаторна батерия на Everactiv, която е с вградено зарядно. За да я зарежете батерията, ви трябва един кабел USB Type-C, който не е включен в комплекта. Включването на кабела става в задната част на батерията. Когато включите кабелът, светва червения индикатор и в момента, в който батерията бъде заредена, този индикатор светва синьо. Батерията е заредена, затова веднага привключи на синьо, след като включих кабела. Работното напрежение на батерията е между 6 волта и 8,5 волта. Максималният капацитет е 550 мАч. Зарежда се с 5 волтово зарядно 500 мА. Времето за зареждане е около 2 часа. Броят на циклите на тази батерия е минимум 1200. Сравнена с алкалната батерия на Varta, 9-волтовата, Everactiv е с 1,4 мм по-висока, с 0,2 по-широка и с 0,4 е по-дебела. Другото, което е различното при тях, както казах, напрежението няма 9 волта, ето при заредена батерия показва 8,3 волта, докато при Varta, при нова батерия, показва 9,4, 9,39, 9,4 волта. Къде може да я ползвате тази батерия? Може да я ползвате в микрофони, локи-токита, фенерчета, играчки, мултицети и други устройства, на които често ви се налага да сменяте батериите. Тъй като броят на циклите на тази батерия е 1200, инвестицията в нея се изплаща много бързо, ако често сменяте батерии. Ако ви харесва тази батерия и желаете да си я купите, линк ще намерите в описанието към видеото.